Kocham cię. Ja też ich kocham. Man gießt sie. Und dann kommt dieser Trottel daher und macht meine Koksakis einfach kaputt. Das darf doch wohl nicht wahr sein. So ein Trottel. Trottel hier. Ich hab dich im Auge. Bonjour, madame. Pardon, Pardon, je suis navré. Kaline, je suis perturbé et je n'arrive pas à parler bulgare. tu ne peux pas parler bulgare. Non, mais d'accord. Dis-leur que j'ai l'impression que je suis tombé amoureux. Moi, j'ai l'impression que tu es fou. Non, on perd du temps, mais traduis-moi, s'il te plaît. Comment va le temps? Dis Tsvete, Tsvete, tu es une fleur. Une fleur. Махай се веднага! Само 3 думи с Борис и с радост. Съсипаш живота ми, близките ми, семейството ми. Всичко! Нямаш право да останеш нито секунда повече, махай се веднага! Винаги всичко е за теб, нали така, Крис? Даваш ли сметка аз какво загубих? Даваш ли сметка аз какво загубих? Имаш ли сметка? Ти си един гнусен, гаден, долен черви, който еде здравата ябълка отвътре, това си ти. Ти ли си здравата ябълка, Крис? Семейството ми беше всичко преди да се появиш. Дръж. Мириш на страх. Тогава изгубих контрол. Грабнах първото нещо, което ми попада. Да ти покажа колко грешиш за страха. Защо ме питаш? Ти си най-лошото нещо, което ми се случи. Дори не става въпрос